Днес гост е Снежана Галчева, с която ще говорим за създаването на нова културна организация в българската общност в Чикаго. Добре дошла в студиото на Stanley's New America. На 25 март 2017 година в Чикаго ще се учреди салон за българска култура и духовност. Как възникна идеята? Преди всичко искам да кажа, че този салон съществува и функционира от близо две години, но сега неформално. Сега на 25 март ще бъде неговото официално учредяване. Как се стигна до идеята? Ще се върна малко назад. Аз живея в Америка повече от 18 години и винаги съм искала да намеря такива съмишленици, с които да можем да говорим за нещата, които малко ни отдалечават от ежедневието. За нещата, които нямат цена. Така постепенно в домовете си започнахме да се събираме по-близки приятели, с които обсъждахме всичко това. Беше изключително интересно, защото разговаряхме за така не само за култура и за изкуство, но и за така философията на ежедневието, за нещата, които биха могли да ни помагат по всякакъв начин, които биха ни накарали да се чувстваме по-добре. Тоест в един материален, в едно материално ежедневие, вие сте говорили за нематериални неща. Би могло да се каже така. И така стана просто решението ни да може всичко това, за което си говорим, да бъде достояние на повече хора, да можем да се събираме и да станем част от една общност. Как формулирате основните цели на тази нова организация? Да се повишат критериите на българите, живеещи зад граница, към родното изкуство. Да се повиши интереса и да се предизвика обществения интерес към тези български автори, които живеят в Америка, но не са достатъчно известни и няма информация за тях, така че ние бихме могли да им предоставим трибуна. Да подпомага социално слаби и начинаещи автори, както и много други неща, залегнали в устава на нашата организация, но преди всичко, нашата цел е всички, които идват и на нашите събирания, да научат нещо много повече от това, което биха научили от Google или в медиите, например. Тоест да получите информация, която не могат да намерят в социалните мрежи и в мейнстрим медии. Ами да, би могло да се каже. Това е доста амбициозна задача, при положение, че има толкова много информация около нас. Как ще се финансира тази нова организация? Ще разчитаме предимно на дарители, на спонсори, на обществени, на държавни субсидии, както и на участие в такива програми, които финансират подобна дейност като нашата. Кои хора организации планирате да бъдат в първоначалния състав на вашата организация? Бих искала да кажа, че салонът е отворен за всички културни организации, творчески съюзи, медии и за всички хора, които желаят и които са съпричастни към нашите идеи. Какво е необходимо, за да станат член на организацията? За да станете член на организацията или някой друг, е необходимо да си подаде молба. И да си плати членския внос. Да. С какво ще се различава тази нова организация от останалите съществуващи организации в Чикаго? Преди всичко с това, че
Ние ще се събираме всеки месец. Не само от празник на празник или от пикник на пикник, защото културата не е сезонно явление. От нея имаме нужда непрекъснато от връзката с културата и с духовността. И смятам, че това е достатъчно. Това е което ще различава, т.е. по-чести събирания, по-активна дейност. Събирането е най-важно, но бих добавила също, че ние няма да организираме национални празненства, да каним различни музикални популярни изпълнители от България. Затова и други подобни, с които много културни организации тук се занимават. Вашата, и те са достатъчни. Вашата концентрация върху българи и творци, които се намират в Америка. Това е едното. И второто е, нашата цел е да установим връзка с личността, с отделния човек. Тук. Тук и на тези сбирки. Защото ще има възможност всеки да чуе много интересни неща, да се създаде личния контакт, да се чуят лични спомени, да се участват в беседи лично. Така че това е също така много важно и смятам, че това е едно от нещата, които поне до сега е предизвиквало интереса. Да се обърне внимание и да се общува с отделния човек. Да, понеже говорим за битие и за съзнание, българите в САЩ са сравнително по-добре материално отношение от сънародниците ни в България. Значи ли това, че те имат по-големи духовни потребности? Ами, в известен смисъл да, защото в много случаи материалното надделява над духовното, но това винаги е строго индивидуално. Материалното надделява над духовното къде? Ами, навсякъде. Навсякъде, за съжаление. Тоест, с други думи, иска да кажа, че за да може човек да мисли за своите духовни потребности, той трябва да реши своите базови материални потребности. Аз казах, че това е индивидуално. Така да. Че. Какво е необходимо според вас за изграждането на материалната база на за един човек или семейство? Какво е необходимо те да имат, за да се чувстват комфортно? Аз лично не смятам, че човек трябва да се огражда с разкош и излишен лукс. Аз не говоря за разкош и лукс, да, говоря за неща, които да създават необходимия комфорт. Просто необходимо е това човек да има работа. За да може да си плаща всички сметки, да има кола, с която да отива на работа, да може да даде едно добро образование на децата си, да може да почива и да пътува. Да почива и да пътува. Просто да. Бих казала, че така гонитбата на парите или тичането за пари или работата по 12-14 часа понякога така отдалечава от основния път. Нужно ли е да се определи лимит на акумулирането на материални средства, за да може човек да постигни хармония и баланс? Задам този въпрос, защото ако задоволените потребности на един човек пораждат нови, то това няма свършване. Това е върви към безкрайност. Аз не бих го нарекла лимит, просто бих го нарекла баланс. Баланс? Да. Човек може да определи какво може да отдели за материалното и за духовното. И да престане, примерно, гонитбата на повече неща. Точно от това, така. Което и нещо друго бих добавила. Например, много често така в разговор с мои познати казвата ми, да речем, много искам да си купя
тази книга, примерно, но тя да. Е много скъпа, или искам да отида на някакво хубаво представление в даунтаун или да. Да, някъде. Но имаш ограничен бюджет. Да, бих добавила лично аз, че качеството си заслужава цената. Тоест, вие бихте дали, независимо от малки бюджет, пари за качествено представление. И всеки прави своя избор. Да. Колко процента българи в Чикаго са фокусирани върху материалните си потребности и колко върху духовните, грубо казвам? Ами, малко ми е трудно така да говоря в проценти. Да, но да речем, ако говорим в цифри, ако смятаме, че 200 000 българи живеят в Чикаго, 20% са 40 000, нали така? Да. Ами, тези 40 000, ако наистина виждаме да се занимават с духовни неща, тогава, ако не ги виждаме, може би процента е и по-малък. Значи, грубо казвам, вие казвате, че 20% от българите в Чикаго се така фокусират и търсят по някакъв начин да удовлетворят своите духовни потребности. Значи ли това, че ви ще работи само с тези 20%? Не, абсолютно не. Мисля, че така говорихме преди малко, че салонът е отворен за всички, които желаят, са добре дошли, които споделят нашите идеи, са причастни са на нашите цели и искат да участват на нашите събирания. Понеже говорим за духовни потребности, има ли някаква роля религията в тези духовни потребности и въобще каква е ролята на българските църкви в Чикаго? Според вас? Ами, да, разбира се. Религията, първо искам да кажа, че религията не е вяра. И когато им неверието по-скоро е в нас, то убива вярата. И много често напоследък се говори за феномена православен атеист. Виждаме, че има много българи, които влизат в молитвения храм и в църквите само на Възкресение или на Рождество, или пък на такива празници на светии, чието имена те носят. Храмовите празници. Да, да, на църквите. Името на светците. Да. И това са именно според мен тези хора, които така дават определение за православен атеизъм. А иначе знаем, че вярата е тази, която винаги ни е спасявала като нация и в трудни моменти, и назад в историята, и в съвременните ни дни, в ежедневието, при всички изпитания, които имаме. Особено нас тук, които живеем като емигранти. Така че вярата винаги ни е нужна. Хората, които влизат в църквата... Според мен е само вяра, но религията така предлага някои базови, морални, етични така, норми за хората. Дали говоря за християнската религия? Нали, пределно. Човек без вяра е нищо. Да, и вярата е основното, естествено. Предвид, че етика, морал също са важни да, неща за абсолютно. Една личност. За една каква е ползата от български училища в Чикаго? Училищата дават образованието на нашите деца. Разбира се, образованието е една част от културата, да не кажа основната част, защото за каква култура можем да говорим, ако не научим децата на правилен български език и не са запознати с литературата и с историята ни. Така че предполагам, вие планирате да работите и да си сътрудничите, да партнирате с
Да, те вече също. Вече тук знам, че има доста училища в Чикаго. Да. Мисля, че 12. Да. Да, те са точно 12 и те са добре дошли, ние сме отворени. Но аз така бих искала да попитам и тук така, за мястото и на българските медии в това българската култура и духовност да се разпространява и да се повишава интереса към нея. Те са средство, те са средство за разпространение на информация. Да. Да. И всяка медия, естествено, си има своя визия, каква информация за тях представлява интерес. Нали, зависимост от главните редактори и собственици на тази медия. Но това е тема за друг разговор. Понеже говорим за различни видове организации и хора, исках да ви задам един въпрос към края на нашото ток-шоу. Нужно ли е според вас да се обединят всички хора и организации в Чикаго, които работят в сферата на духовността и културата? Да, определено да. И аз, моето мнение е категорично по този въпрос и искам да кажа съвсем наскоро, прочетох едно изказване на президента, който управлява тази страна, Доналд Тръмп, че мисленето на дребно приключи. Мисля, че това се отнася и за нас. Ние просто трябва да се убедим, да работим. Да разбирам, че вие сте почитател на Трамп. Нищо не казвам. Просто го цитирам. Искам да кажа, че наистина всички по-отделно не можем да направим нещо по-значимо и затова смятам, че трябва да работим заедно. Вие сте отворени да работите и да си партнирате с другите български организации в Чикаго, да, както и обществено активни личности. Да. Ами, благодаря ви, госпожа. Така, ще ми извините, но просто искам това да обясня защо много често ми задават и въпроса защо новата организация се нарича Салон. Просто това е не е място, просто много хора го свързват с това. Това не е просто място или една зала, където ще се събират хората. Това е понятието, това е дейността, това е начина на общуване. Да, каква е връзката на думата салон с културата и духовните потребности в годините? Да. Тъй като да, това просто искам да го свържа, тъй като така френската култура винаги е оказвала доста голямо влияние. В определени периоди, да. Да, но най-вече до 40-те години на миналия век. Да. Постепенно тези салони, като литературни салони, се пренасят и в България. Френски литературни салони. Да. Това е просто типа. Се пренася и в България в техните знаете, традиции. Знаете организации в нашата история, културни български организации, които да са се наричали салони? Да, много. В 30-те години имало няколко, но искам да кажа за един от много известните литературни салони, които е оглавявала достолепната дама Евгения Марс, поетеса, писателка и общественичка. Днес също нейните последователки създават литературен салон с нейното име, дамски литературен салон Евгения Марс, чийто председател е една известна актриса, а пък в състава на този салон е самата снаха на Евгения Марс, съпругата на известния наш певец Павел Амазов. А в България знаете ли някои други организации, които в момента да се казва също салон? Мисля, че в журналистиката имаше някаква такава организация. Точно така. Как се казваш? Салон журналист. Салон журналист. Салон журналист. Това е по същата логика? Предполагам, да.
Това е към Съюза на българските журналисти. Тоест това е подразделение, организация към Съюза на българските да, журналисти. Да, така че смятам, че журналистиката също е твърде така тясно свързана с културата и с духовността. И е нещо върху което вие ще се концентрирате да, също и във вашата нова организация. Още веднъж благодаря за вашето присъствие и желая много успехи на Салона за българска култура и духовност в Чикаго. Благодаря. И още веднъж всички са добре дошли в нашия салон.